Какво е BMW? Дали ще купува BMW? Ето, да бъдеш BMW истински. Няма да си качва никога на BMW. Е, тук част от прага на Калян, да си му го занесеме на BMW-то, да си го сложи. Зимата наближава, той има BMW, аз нямам BMW. И днеска гледахме едно BMW и евентуално го капарирахме, за да го закупим в понеделник и официално вече аз застана един BMW, за да може да изкараме зимата, защото знаете, че все пак зимата ни е най-силният сезон и там сме най-активни. Аз имам BMW и той има BMW, ама и двамата нямаме двигатели. Моята пали па. Ай, моята пали. Да, но вие сте с най-бързо двигатели. Ай, са толкова по-янта не чешме. Тогава ще ходим до Тупница. Гледаме една 34-ка. Евентуално. И няма да я вземем. Днеска ни тръгнем на BMW. Да, днеска само BMW-та. Ще видим, ако ни хареса, ще я вземем и нея. Да има. Ще ни е скучно без коли. Да, взех си Winter Beater Bratani. Колата вече при мен е прехвърлена, само трябва да си оправят талоните в кат. И всичко вече ще е наред и сме готови с пълна сила за зимата. Мартин запали също BMW-то, което имаше съмнение, че нямаше да запали. Запали. Всичко е наред. Чакаме на Васко двигателя, ще сменим и него и вече мога да кажа, че сме с пълна сила готови за предстоящия зимен сезон. А колкото до тази 36-ца, трябва да им минем едно реглаще, защото волана в момента не е много прав. Иначе като цяло добре се движи, добре се усеща за 1.6 колко да е. И така някаква стегната е, в смисъл няма някакви супер луфтове, което се очакваше. Ето я и нея, зимарката, така наречената кола за зимата. Вече е изрядна. Минахме преглед, платихме гражданската. Единственото нещо, което става е да минем и през КАТ, за да оправим и талоните. И вече всичко ще бъде 100% завършено с нашата нова зимарка. Сега да ви разкажем малко повече за колата. Това е BMW 36. Защо е 36? Защото в наши ширини това е най-добрата кола за дрифт. И като цяло, нали, в света. Мартин оправи неговата 36-ца, която вече е с 20-ка вътре в нея, а именно 20-ката двигателя от това комби, което беше на Васко, което сте гледали най-вероятно от миналата година зимата. Той ще ви разкаже малко повече защо този двигател вече е в E36 на Мартин, но сега се връщаме тук. Това BMW може би беше най-ефтиното, което намерих на пазара, а и това беше целта. Леко се счупи и трябваше да имам кола за зимата, но възможно най-ефтина, за да сме бюджетни все пак. Случайно я намерих, като цяло си търсех E36 или като цяло BMW. Дори да беше E46, ако беше на цена, пак ще да го взема. Просто да бъде някакво BMW. Случайно попаднах на тази обява, то не беше даже обява, то беше просто един коментар. Разглеждах доста групи по Facebook, разглеждах и доста обяви като цяло в интернет, Mobile Cars, но попаднах на един коментар на един човек, който е пенсионер и отидох да гледам колата. Отидохме с Мартин, вече видяхте и преди това клиповете, които ходихме и ми хареса. Реално, в смисъл, то, какво да не му харесаш на 36-ца, в смисъл. Това е 36-ца. Човек, който я караше, си взе 46 и просто тази вече му беше старичка. Иначе я има от 10 години. От 10 години я кара и каза, че е била така безпроблемна, нали, за него. Двигател е най-баро, 316, но плюсовете са, че евентуално в бъдеще може да помислиме и за някакъв слаб, но за сега зимата ще ни бъде окей дори с 316. Както виждате, отдалече колата е запазена. Както се казва, от самолет не се вижда. Ева. Така, да ви покажем и тук, нали, отблизко колата как изглежда. Както виждате, малко weight reduction, което е нормално за едно BMW и като цяло за може би всички коли, които са над 30-40 години. Има си забележките. Тук също малко е изгнила. Тук също по праговете има малко гнило, но като цяло отдолу е окей. В смисъл, не е нещо фрапиращо. Най-важното нещо, да,
Колата има газ, която работи. 1.6 на газ, знаете, да ни е ефтинко, да ни е готино зимата. Тук малко емблемката ни избеднява, ама ще вземем друга. Най-хубавото тази кола е, че има система за антикражба. За да отключите първо, като цяло за да отворите, ви трябва този специален ключ. Както виждате тук, дръжката е доста приятна. И да, в смисъл... По този начин се отваря. Доста готина. Също една много готина функция на колата е, сега ще ви покажа. Елате тук. Да влезем, да я запалим. Да. Така, взимаме ключа. Само да... така да светна да се вижда. Палиме. Включваме си фарчетата, всичко да ни е наред, да ни е хорошо. Изключваме от скорост. И вадиме ключа. И сега най-готиното нещо е, че може да си дръпнете ръчната, да си затворите колата и отидете пиете едно кафе или един чай на топло, докато колата ви загрява зимата. Най-баро двигатело. Typical BMW things.